Вие сте с новините на телевизия Шумен. Добър вечер, уважаеми зрители. Аз съм Диана Нинчева. В началото поглед към водещите теми в емисията ни от 20 юни. 73 проверки на язовири са извършили от Агенцията за метеорологичен контрол. При 8 са започнали процедури по налагане на санкции. Близо 6 милиона лева ще бъдат инвестирани в ремонти на улици и рехабилитация на четвъртокласни пътища в община Каолиново. С около 36% е скочила за година средната цена на декар земеделска земя в област Шумен. Данните са на статистиката. Забелязва се тенденция за отпускане на собствениците на язовири от задълженията им за поддържане на изправното техническо състояние на язовирите и техническите съоръжения към тях. Това каза Явор Димитров от Държавната агенция метеорологичен и технически контрол по време на заседание на щаба против бедствия. Държавната агенция за метеорологичен контрол и технически надзор извършила 73 проверки на язовири в Шуменска област от началото на годината. От тях 23 са проверките през месец май по искане на Върховната апелативна прокуратура. Като обща констатация за състоянието на язовирите в област Шумен, мога да кажа, че те са в относително добро състояние. Разбира се, за установените нарушения ние в рамките на своите компетенции прилагаме административно-наказателна дейност. Резултатите от проверките са докладвани и има задвижени процедури за налагане на санкции за 8 язовира. Глобите за констатираните нарушения са от 1000 до 10 000 лева или 20 000 лева. С близо 36% се е повишила за година средната цена на декар земеделска земя в област Шумен. По данни на статистиката през 2018 година ръст е отчетен в 9 от 10 общини в региона. От 811 лева през 2017 до 1101 лева през миналата година се е повишила средната цена на сделките с земеделска земя, сочат данните на статистиката. При нивите ръстът е малко над 34%. През 2018 година най-висока е цената на земеделската земя в община Никола Козлево – 1415 лева на декар. В още три общини на областта – Каспичан, Велики Преслав и Смядово – средната цена на земята е по-висока от тази за страната, която е 941 лева на декар. Средната цена на декар земеделска земя в региона е била с 160 лева по-ниска от тази в страната, сочат още данните на статистиката. През миналата година отдалите под аренда или срещу наем земи са получавали 50 лева средно за декар, което е близо до стойностите в национален мащаб. В най-малката шуменска община Никола Козлево през 2018 са плащали най-висока рента – 60 лева за декар при наполовина по-ниски стойности в община Смядово. В една от общините на областта, община Велики Преслав, цената на рентата за 2018 година намалява спрямо предходната 2017 година. За миналата година статистиката отчита увеличение на цената на рентата в 7 общини в региона. В две – Каолиново и Хитрино – цената за един декар наета или отдадена под аренда земя няма промяна спрямо 2017 година. Ще наблягаме на превантивната и контролната дейност, за да се предотвратят пожари по време на жътвената кампания. Това обяви комисар Иван Иванов, директор на регионалната дирекция пожарна безопасност и защита на населението в Шумен. Той говори по време на заседанието на щаба за изпълнение на областния план за защита при бедствия на територията на област Шумен. В Шуменска област са изготвени планове с мероприятия, които ще обезопасят жътвената кампания. Създадена е организация за осъществяване на контрол от служителите от направление ДПК по време на кампанията, включително и през почивните дни. За миналата година при проверки, особено през почивните дни, тъй като най-големите нарушения ги констатираме през почивните дни, са съставени 17 актове за нарушаване правилата и нормите за пожарна безопасност на лица, които извършват жътвена кампания. Мерки против пожари са взети от земеделските служби. Ние сме разпратили уведомителни писма до директор на районна дирекция пожарна безопасност и защита на населението, до областна администрация, до всички общински кметове.
Там сме посочили, че за ечемика настъпването на восъчната зрелост е 15 юни по наши така изследвания и за пшеницата около 30 юни. Даже към момента вече имам информация, че на места в областта е започнала жътвата на ечемика. Противопожарни дейности са извършили вече и областно пътно управление и БДЖ. Последните са обестревили и изрязали клони на ЖП гари и по трасетата на ЖП линиите. Горските пък призовават гражданите да не палят огън, тъй като за миналата година поради небрежност при чистене на дворовете са предизвикали пожари, които унищожили близо 500 декара горски фонд. Важна информация за шофьорите. На 22 юни в събота ще бъде въведена временна организация на движението по улица Професор Иван Иванов в квартал Мътница. Ограничението ще важи в участъка от кръстовищата с улиците Кочо, Чистеменски и Червено знаме за времето от 19 до 22 часа. Промяната се налага заради провеждането на ежегодния празник Ден на квартала. Продължаваме с данни за полицейската проверка на пътя. 220 нарушения на скоростта са установени само за едно денонощие на територията на областната дирекция на МВР в Шумен от началото на започналата вчера полицейска операция по пътна безопасност. По време на проверките униформените са издали 27 акта за административни нарушения и са наложили 102 глоби с фиш. Най-много са констатираните административни нарушения на територията, обслужвана от районното управление в Каулиново 32. В Нови Пазар засечените нарушители са 26, във Велики Преслав 12, а на територията на районното управление в Шумен 15. От шуменската полиция съобщават, че по време на операцията е бил установен и шофьор, който е седнал зад вулана след употребата на алкохол в обедните часове на вчерашния ден. Проверките на пътната полиция продължават до края на седмицата. Новата услуга патронажна грижа за възрастни хора и лица с увреждания ще започне да функционира в края на тази година. Това стана ясно по време на заседанието на Постоянната комисия по европейски проекти. За изпълнението на проекта община Шумен ще получи безвъзмездно близо 500 000 лева. С част от парите ще се закупят два специализирани автомобила. Ще бъде оборудвано помещение, където ще се предоставя услугата. Средства са предвидени и за възнаграждения на екипа. Капацитета за нашата община е 201 човека, като това не са едни постоянни хора, може да има за един месец, за два месеца, просто малко по-гъвкава ще бъде услугата. И в момента искаме разрешение за тази запис на заповед, за да може да ни се преведат авансово средства по проекта и да можем да работим. Срокът за изпълнение на дейностите е 18 месеца. Днес докладни записки, включени в дневния ред на предстоящата сесия, разгледа и Постоянната комисия по просвета, образование и наука. Бяха приети отчета за миналата година и тази годишната програма за мерки за закрила на децата с изявени дарби. Има голям интерес от програмата и той интерес си интерес. Участието на децата в различните конкурси, които обхваща рамката на програмата, е по-голям, което е най-доброто. Там идва интерес. 34 са подадените заявления за участие в програмата от началото на тази година, стана ясно на заседанието на Просветната комисия. Близо 6 милиона лева ще бъдат насочени към ремонти на улици и рехабилитация на четвъртокласни пътища в община Каулиново. Това лято 27 улици в общинския център и селата ще бъдат преасфалтирани. Предстои изпълнението на мащабен инфраструктурен проект, който включва и подмяна на водопроводи в 5 населени места. След старта на проекта за рехабилитация на две отсечки от четвъртокласната пътна мрежа, следващия месец ще започнат и ремонтите на 14 улици в селата на обща стойност малко над 2 милиона и 200 хиляди лева. Част от средствата са от общинския бюджет, но една друга голяма част са с постановление на Министерски съвет, отпуснати специално за улици. Бяхме кандидатствали пред Министерски съвет. Така че ще се постараем да подобрим условията на живот в нашите населени места. С финансиране по програмата за развитие на селските райони ще се изпълнява и друг мащабен проект. Вече е подписан договор на стойност 2 милиона лева, като средствата ще бъдат инвестирани в подмяна на водопроводи и улични настилки в 5-те най-големи населени места в общината. Според кмета Нида Ахмедов, добрата пътна инфраструктура е водещ фактор за икономическо и социално развитие. Ако нямаме подходящи пътища, никой инвеститор, младите хора,
така и така бягат от селата, така че ние правим всичко възможно да си ги запазим. Обществените поръчки за избор на изпълнител на уличните ремонти в община Каолиново вече са обявени, като се очаква дейностите да започнат следващия месец. Шуменецът Тихомир Радев преплува австрийският етап от приключението по Дунав за 6 дни. Рано сутринта полицаят влезе в територията на Словакия. Тихомир Радев успешно премина Австрия. Въпреки лошото време и технически проблеми, той вече изпреварва графика на плаването с цяла седмица. Припомням, че пътешественикът носи в себе си само пари за вода. Изхранва се с това, което намери от и около реката. Шуменецът 4 пъти е получил хранителни продукти от непознати австрийци. През август Тихомир Радев трябва да достигне водите на Черно море. Така полицаят ще преповтори част от литературната пътека на българския герой в Дунавският лудкар от Жул Верн. Своята книга «Силата на седемте изкуства» представи в Шумен Магдалена Пюскюлева. Авторката е арт-терапевт, психолог и педагог. Чрез своя опит и на база 5-годишни изследвания тя разказва за лечебната сила на изкуството. Магдалена Пюскюлева е родена в Стара Загора и от най-ранна възраст проявява интерес към изкуството. Има 4 самостоятелни изложби, пише стихове и печели златен медал в международния конкурс за поезия в град Шанкар, Индия. Нарича своята книга «Наръчник за душата и тялото». Идеята за книгата се роди още преди 5 години, но ми трябваше повече време, за да наблюдавам, да тествам и да извадя най-ценната информация всъщност от работата ми чрез методиката на арт-терапията. Тя е преживяване, тя е част от мен, тя е моята душа. Аз като творец на първо място и след това като арт-терапевт и психолог съм показала и доказала как наистина изкуствата имат лечебна сила. Авторката е член на Дружеството по позитивна психотерапия у нас, участва в различни проекти и 3 поредни години е лектор на фестивала «Здраве и здраве» във Варна. Ето какво сподели за своя любим метод на лечебното пеене. Лечебното пеене е когато участват поне 3 сетива, именно очи, уши и говорен апарат. Тоест, гледаме текста, слушаме музиката и пеем на глас. Пеенето на глас е задължително. Тогава се случва точно това преживяване и този катарзис, който имаме нужда от него, това пречистване. Магдалена Пюскюлева смята, че книгата ѝ е помагала за психолози, педагози, социални работници и за всички, които носят естетика в душата си. Каква е прогнозата на шуменските синоптици? Отговорът само след минути в прогнозата за времето. Приятна и спокойна вечер от екипът на телевизия Шумен.